Така. И здравейте хора, завръщаме се с ново видео хора на Майнкрафт. Мисля, че се чудите какво става сега. За тези, които следят епизодите и миналите два епизода, сега хора ще ви обясня. Но преди това, харесайте хора видеото, абонирайте се хора за моя YouTube канал и тук ще ви излезне на екрана и за моя TikTok канал хора да се абонирате. Хайпнете това видео. Вярвайте в Бог, защото всичко е възможно. Сега хора, нека да започваме с видеото. Хората, както сте видяли, сега се чуете какво става сега, каква е тази къща, какъв е този свят, защо съм толкова развит. Сега хора ще ви обясня накратко какво стана. Така хора, нашият Майнкрафт свят, за тези, които следите хора, нашият Майнкрафт свят още го имам, не съм го отрил. Извинявам се хора за при наличието това, което накачвах 2 седмици видеа, просто не можах да стигна. Да, леко оправдание, извинявам се много хора. Просто ще гледам всяка седмица да има поне по 2 видеа на Майнкрафт, то хора също ще има и на Brawl Stars. Но вие хора, ако искате още такива видеа, харесайте видеото, абонирайте се. Хора, това е Майнкрафт сървър, който е вече на 3 дена. И хора, сега ще ви покажа как сме се развили в нашия Майнкрафт сървър. Аз през това време ще сложа малко айрон, така да ми се изпече. Значи хора, в нашия Майнкрафт сървър така да започнем. Чудих се хора дали да започна Майнкрафт сървъра. Това е хора моята къща. Оценете хора и напишете долу в коментарите колко й дават от 1 до 10. Като се запътваме към следващата къща, ще ви обясня тук е това мина е. Леко съм торчнал, развил съм се хора малко. Имам 2 диаманта, които намерих. Вчера, докато копах в пещерата, имаше един крипър и той гръмна единия диамант, иначе трябваше да са 3. Сега хора, докато отиваме до първата къща, ще ви обясня накратко как реших да направя моят Майнкрафт сървър, колко човека сме и дали ще има видеа на другият ни Майнкрафт свят. Така хора, нека започнем с първия въпрос. Значи хора, започнах моя Майнкрафт сървър, просто имах преди това да направим този сървър, направих един друг, който ставаше и за компютър и за телефон, защото няколко човека искаха да играят от компютър и така го направих, но той сървъра много лагваше. И така реших, като лагваше, направихме просто този нов сървър, но иначе там също трябваше да има видео. Но направих този сървър и реших да запиша също хора видео. Това е Джими, който в момента играе с мен Майнкрафт. 7 човека сме в сървъра и в момента строи нещо. Каза ми, но не знам какво строи. Ще разберем хора в последствие. Това е даже новия блок, който е много брутален. Хора, после ще се ви сложи и описанието и как се също казва, но трябва да го питам. В следващото видео ще сложим на всеки един от сървър как се казва и в TikTok и за тези, които имат и YouTube, да ги последвате. Това е тук неговата къща и тук неговите фермички, Sugarcane, гледам насъдил си е. Иначе хора, напишете долу в коментарите колко давате на неговата къща. Аз хора давам 10 от 10, защото до момента и той най-много се е развил, което и тук даже долу си има и животни, което е брутално. И тук ще има още. Сега хора, докато преминаваме към следващата къща, ще започнем с трети въпрос. Дали ще има видеа на нашата Майнкрафт поредица? Да, хора, ще има Майнкрафт на нашата поредица на оцеляването, която бях започнал, което вече има 3 епизода. Просто хора, качих сега нали първи епизод, за да ви информирам хора, че има Майнкрафт сървър. И че да не минава толкова много време от нашето развитие, защото все едно да направя първи епизод, аз вече съм диамантен или да има много неща, вече магазини, да сме се развили пътеки, да има и други неща. И затова реших хора първо да направя този клип за Майнкрафт сървъра. Но хора, живи и здрави, очаквайте видео в четвъртък и на нашият Майнкрафт свят. Хора ще има и видеа и на сървъра, и хора ще има и видеа и на Brawl Stars, и на Stumble Guys, и на много други игри хора, а това даже, хора сме този път даже и на новата версия и даже хора в моят свят, който апдейтнах Minecraft хора версията и даже и аз имам ето това сладурче тук, което като му оставите някакви неща в чест и той ги пренася. Примерно кажем ето в този чест има тук 20 стака камък и той ги пренася тук в този и той е много яко, просто той трябва също да се почисти с брадвата, защото като позеленее още малко, ще замръзне на едно място. А това тук хора е на моят брат къщата. По принцип му казваме JB Burgi. Може да се хора абонирате за неговия TikTok канал, който ще ви излезе на каналите. Той има и YouTube канал. Каза, че може да снима на Minecraft сървъра. 7 човека сме хора. Тук нали,
Всичките хора са ми познати, приятели. Даже точно хора на това място, което се казва, хора, виждате, че един приятел влезна, нали, хора в сървъра. И точно тук, това е неговото място, където ще си прави къщата. Даже ето го. Тук хора, трима ще си правят също, не знам, замък ли нещо, ще правят някакъв голям билд, което тук са трима. И тук има доста неща, даже и розова овца, и там имаше розова овца. И хора на Bedrock доста добре върви, но да знаете, идеално е даже, защото на Java и Bedrock хора не ви го препоръчвам, много лагва, там не са си оправили нещата. И сме хора в доста хубав байом. И реших в хора това да е видеото, нали, да ви информирам, да ви апдейтна за Minecraft сървъра. Много яки хора неща предстоят. Вие лайкнете видеото, споделете го хора, за да достигне до повече хора. А вие хора, ако искате такива видеа, абонирайте се също хора за моя YouTube канал. Хора, гониме 300 абонати. Хора, тук е моята мина, която стига до нали, до Bedrock стига. Също, сега да има хора, дали не си изпекал айрона. Хора, забравих да ви кажа, напишете долу в коментарите колко дават и хора на JB Burger на къщата. Хора, даже намерих пещера, която намерих и мост. Тук имам дърт, бурги разчистваше там неговото място и ми го даде, защото не му трябваше. Иначе трябваше да го изхвърли. Имам храна, взех си тия голберите хора, защото нали като се сложат и те даже светят и пускат колкото лянки, много са красиви хора. Тук хора ще да ни изпече айрона, тук нещо искам като кухничка или нещо да направя, чудя се хора дали малко да... тук да си направим даже и таванско помещение, така да го направя. Напишете долу хора в коментарите, ако искате хора ви още такива видеа. Хора, вижте даже какво пише нашият приятел от сървъра, натиснете към банката, много хора, ясно натиснете хора към банката хора, за още такива хора видеа. Това видео просто хора реших да го направя така по-като нали, информация да ви дам хора, че има Minecraft сървър, че предстоят видеа и в следващия епизод хора ще направим нещо брутално, но следващия епизод хора ще е на нашият Minecraft свят. За тези, които хора не знаете, може да гледате третия епизод. Тук хора съм торчнал, там хора съм насадил sugarcane, защото ще ни трябва нали, след време за книжки, за енчантване и за много други работи. И хора, това е от видеото, така исках просто в това видео хора да ви покажа така какви неща сме направили в сървъра. Сървъра е на 3 дена. Те първо почваме хора и магазини, но първият магазин, който мисля хора да направя е хора този магазин, който да бъде за храна, която да има всякакъв вид храна. Също хора да направим пътеки хора, но мисля това да е в не следващото, последващото видео хора, което да направим пътеките, малко така по-деформирани, по-красиви, да съберем материал и също хора почнем да правим такива като стълбове, нали, което вечерта светят лампите и така да има даже имам идея хора да слага се кокошка и въже отгоре, вие хора ще видите нали, като го правя на видео и така нали, представете си някъде колко дървото някъде да е висок стълба и така въжето да увиснал, нали, както са в кабелите в истинския живот и така да ги направим хубаво да са стълбовете и така да светят даже и вечерта лампите и да са много яки пътеки хора. И това хора е от първият епизод на нашия Minecraft сървър. Така беше по-апдейт видео и по-информативно, нали, за да разберете какво става. Тук сме хора, извинявам се, че не качвах 2 седмици хора видеа, но хора се завръщаме стабилно, масивно. Вие хора не забравяйте да харесате видеото, абонирайте се с кампанката. Тук хора ще ви излезе на екрана и хората, които да последвате от Minecraft сървъра. Но аз по-скоро ще ги попитам за тези, които не знам как се казват и в следващото видео също хора пак ще излезнат. Не забравяйте се хора, абонирате, лайкнете видеото, вярвайте в Бог. Аз бях Светкавица и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!